Рилский монастырь. Рилският манастир е включен в списъка на ЮНЕСКО на културно-историческото наследство през 1983 година. Красива архитектура, библиотека с над 32 000 книги и ръкописи. За посетителите на Светата обител най-ценният експонат в музея на Рилският манастир е забележителният Рилски кръст. Автор е монахът Рафаел, а кръста е считан за връх на миниатюрната резба. Шедьовър в дърворезбата. За изработката му са били нужни само финно длето, игла и увеличителни лещи. Пресъздал е 36 религиозни сцени с повече от 650 миниатюрни фигури. Работата по това произведение на изкуството е продължила повече от 12 години. Завършена е около 1802 година, вследствие на което брат Рафаел губи зрението си, заради дългогодишното взиране в малките детайли. Създаването на Рилският манастир е свързано с Иван Рилски. Светецът станал свидетел на приемането на християнството по нашите земи. Свети Иван Рилски приема монашеството в манастира в Богушево и се отдава на отшелничество в Рила планина, молитви и пост. Там основава първият манастир, който се намира на около 5 км от сегашния. А мощите на свети Иван Рилски са пренесени в манастира през 1496 година, след като манастира се превръща в голям книжовен център. Светата обител са учили и творили Паиси Хилендарски и Неофит Рилски. Царете Иван Александър и Иван Шишман отделят значителни средства за подкрепа и развитие на Светата обител. Благодарение на тяхната помощ и на усърдния труд на поклонниците, Рилската обител достига своя най-голям възход в периода от 12 до 14 век. С турското нашествие обаче, святото място става обект на множество нападения. Следват няколко века на непрекъснато разрушаване и престрояване на манастира.